На 18 август Православната църква отбелязва Успението на свети Йоан Рилски. Той е най-великият български светец, небесен закрилник на целия български народ, основател и пазител на най-големия ни манастир – Рилската света обител. Преподобни Йоан Кръстител е бил съвременник на първия голям разцвет в българската история. Периодът след покръстването – целият златен век по време на царуването на цар Симон Велики и умира през 946 година при цар Петър. Славно време, в което той оставя следа и скоро след смъртта си е канонизиран за светец. Роден е в Осоговска планина около 876 година и започва земния си път като овчар. Вярата му към Христа е причина той да приеме монашеството в манастир под връх Руен. Там той се запознава с Божието Слово, богословски книги и прекарва дните си в пост и молитва. Напускайки манастира, той остава в учелничество, в така наречената Рилска пустиня. Там той приема болни и страдащи и ги изцерява със силата на вярата. Славата му расте бързо и хора се стичат при него отблизо и далеч. В подножието на Рила той основава Рилската света обител, където и до днес стоят мощите му. Православната църква празнува три дати, свързани с свети Йоан Рилски. 18 август е неговото Успение, 19 октомври се почита като датата на канонизирането му, а на 1 юли – датата, на която мощите му са върнати от Търново към Рилската обител.